Здрасти, аз съм просто малумник. Днес е 26 май и сестра ми има бал. Днес ще бъде интересен ден. Затова днес мисля да снимам влог. Ще ви разкажа малко какво се случва, но това ще стане след като изляза от кенефа. Да, в туалетната съм. Хайде, чао! Здрасти пак. Днес е балът на сестра ми и ще идват гости. Дваца от тук, Русе, и от София. След това не знам какво ще се случва, но знам, че от 8 часа ще ходим на ресторант да вечеряме. И ще ядем там. Така както и да е. Хайде, чао! До 3 часа украсявахме хора. След 3 часа започнаха да пристигат гостите. Направихме няколко снимки, а после излязохме навън, за да се снимаме с фотограф. След това с тати взехме колата на Войчо Боби и я закарахме пред историческия музей. Там косети заедно с нас тръгнаха към паметника на свободата в център.
ние отидохме в един ресторант, а сестра ми с класа си в ресторант Дунав. Храната в нашия ресторант беше вкусна и успях да заснема няколко видеа. Сега ще ви ги покажа. Снимаш влог? Да. Здравейте! Сме от бала на Вики, без Вики. Изпратихме я. Говорим ние, защото този път е малко. Как се чувствате на бала на? Добре се чувствам, наявам се. Вече малко боли корема. Викахте ли Вики има бал? Да. Викахте. Викахме, свиркахме, духвахме на тромбата. Надувахме лампата. Всичко, постарахме се. Изкарахте ли си добре? Разбира се, беше много яко. Много са готини балове. И тук са двамата с камера. Сега като идваха. Да. И тя е добре. И аз си изкарах добре. Много як бал. Благодаря ти, Вики. И на баба Гани ме прилича. Не. Имате ли си гадже? Не. Харесвате ли някой? Не.